Сега е момента да ви покажа малко варианти на гривни. Вземате от дебелото. Дебелото е вълна и е по-подходяща за мъжете. Така че отрязвате толкова, колкото да минава свободно през ръката, като препоръчвам дори да остане малко по-дълга част. Връзваме в долния край, за да не изпаднат манистата. И в момента при мен се получиха по-къси гривнички. Гледайте да са по-дълги, защото татковците и мъжете са с по-големи ръце. Слагаме в девачката и всъщност тук си нанизваме по избор маниста. Мисля, че тук ще се справите отлично и сами. Така, ето тук слагам тялото, слагам и една главичка усмивка. Ето, прокарвам докъдето искам. Така, отгоре сега, ако опитаме това манисто, то е с много малка дупка и не става. Опитвате следващо. В някои случаи дупките са по-мънички и по-трудно минават, но при нужда помолете възрастен така да ги разшири тези дупчици. Става и с ножичката, става и с нещо остро. Извинявам се отново, че работя в единия край, но наистина камерата ми не е много добра и кое къде се разполага. Ето, това е нашата готова мартеничка. Да, съжалявам, къса е. Вие ще я направите по-дълга. Взимаме следващото парченце. И при него правим различна вариант на гривна, който е на мене лично много ми харесва. Ефектен е, а не е труден. Нанизваме последователно две маниста. В случая взимам две еднакви. Може би това дори е по-добрия вариант да са еднакви. Ето, промушваме. Всъщност, макар и малко по-трудно, в някои случаи, просто с придърпване и леко завъртане се получава. Вземаме от вълничката и всъщност завръзваме. Просто правим едно възелче. Вижте, правим един възел, като не дърпаме прекалено силно, тъй като е вълна и ще се скъса. Хващаме възелчето и придърпваме настрани. Ето го. Хващаме сега другата вълничка, или аз си харесах този цвят. Ето, вижте как се получава. Хоп. Отново възелче и придърпвам настрани. Гледайте да правите да остава мъничко от едната страна, за да не хабим преждата и така се използва максимално. Ето отново сега връзваме, придърпваме едно до друго и всичките внимателно ги стягаме. Стягаме ги всъщност и между двете маниста и така опъваме настрани заедно трите цвята. След това вземаме ножичката и оформяме като едни мустачки. Вижте как хубаво са подредени и става много красива мартеничка, която, ето може да ги разрощите допълнително, която може да се движат. Хем има възелчета, хем има ето тези през манистата върви. Така че това е чудесна мартеница и различна за тата или дядо. Тази тънката, която е готова, готовия шнур, той е помучен, може да си направите с тъничките, малките маниста, тъй като самия шнур е по-тънък. Отново измервате по ръката и оставяте достатъчно аванс, така че да може да стане. Вземате си в девачката, разбира се, любимата. И сега ще направим първо единия модел. В единия край прихващате и промушвате. Сега, важно е обаче как ще промушите. Принципно трябва върху камбанката да има тази зелената част, но ако нанижете по този начин, ще бъде надолу с главата. Затова по-скоро го правите обратно. Първо нанизвате отгоре зелената част. Ето по този начин. Така и застава вече правилно. И тук промушвате в горната част на камбанката. Ето. Готово.
махаме вдевачката и правим едно възълче накрая, което ще се скрие вътре в камбанката и ще задържи да не могат да падат. Излишното го махаме след възълчето, отрязваме го и сега връщаме обратно елементите. Ето, ще колко красиво става. В другия край правим абсолютно същото, но с бялата камбанка. Вдевачката. Нанизваме зеленото от отгорната му част. Ето, така. Вземаме бялото камбанка. Готово. Изтърпваме и хубаво притърпваме. За да минат, защото понякога отворчетата не са съвсем равномерни, може да са леко малки. Отново правим възълче в края и излишното ще го отрежем. Търпаме, притърпваме. Ето, хоп. Така, ето сега вече виждаме кое стърчи и го махаме. Така, това е гривничка, която трябва да се завърже. Завърже на ръката, така че е подходяща да я подариш на някой приятел и ти сам да му я сложиш и вържеш. Сега ще ви покажа още един вариант със същите тези камбанки. Отново премерваме, отрязваме. И тук в общата част нанизваме от камбанките. Тук камбанката ще бъде само единия цвят. И тук промушваме отдолу нагоре. Ето. Придърпваме го, слагаме сега и капачето, зелената част. Така. И ето една разкошна гривничка. Хубаво е отдолу да ги завържете, може заедно, аз предпочитам по-отделно, тъй като иначе става много грубо. Внимателно ги завързвам възелчетата. Излишното ще го отрежем. И така няма опасност да се извадят манистенцата. Хоп, махаме излишното. Ето е нашата гривна. Точно така. Надявам се, че ще ви хареса. Остават още много и маниста, и цветове, така че всичко е във ваши ръце.